Здравейте и добре дошли! Казвам се Огнян Чипев, както е изписано на този слайд, и в следващите около 30 на минути ще представя на вас темата, на вашето внимание, темата, която беше набелязана от миналия път, а тя именно е нещо, което последния път споменах, че започваме един курс на обучение, който съм го нарекал бизнес школа за предприемачество. Действително, от нещата, които разгледахме до сега, основният акцент беше в това, действително човек да излезе от мисленето на наемник, на човек, който ходи сутрин от 9 до 5 на работа, работи за изграждането на мечтите на някой друг. Тук говорим повече за различните възможности, в които човек да освободи и да реализира своя потенциал за реализиране на своите мечти, работейки заедно в екип с други хора. Така че нека да започнем с следната малка оговорка, за да може хората, които са дошли тук и попадат в по-голямата група от хората, да са отворени с съответното съзнание, защото тази поредица от отделни части на това обучение ще бъде нещо много полезно, вярвам, за тях. Затова нека да спомена за следната оговорка. Ако все още нямате собствен бизнес, работите на заплата за някой, но желаете един ден да имате такъв, усещате го вътре в себе си, това обучение може да ви бъде много полезно, стига вие да подходите с необходимото внимание и сериозност към него. Какво имам предвид? Повечето хора, независимо дали в България или на всяка точка на света, попадат в клуба 40-40-40. Това е известната абревиатура на нещо, което е много характерно за повечето хора в света. Работят 40 часа седмично, в продължение на 40 години поне, за да получат най-накрая, в момента, в който дойде за пенсиониране, дай Боже, не повече от 40% от парите, които в 100% вариант не са им стигали най-накрая. Явно, че тази система и схема, особено имайки предвид кризата в последно време, тя просто е провалена. Търси се нови начини, нови модели. Всичко това обаче е възможно да се случи, когато човек е с отворено съзнание, да може да възбуди предприемаческото, да се протегне за неизвестни неща, които са копнеш на него от сърце и просто да реализира нещо повече от това, което е клубът 40-40-40. Ако това е вашия случай, вие сте на правилното място, не се притеснявайте, заедно с хората, които са вече в предприемачество и реализират неща, като мен, например. И продължаваме нататък, защото времето ми изцяло се обръща особено към хората, които те първа започват да се реализират професионално, излизайки от образователната система, говорим, кажем, някой от колеж, 18-20 години, които започват без последващо образование, други от 25 години, които излизат със съответни дипломи от висшето образование и за тях стои сега въпроса. Имам съответната квалификация, какво да правя, как да реализирам нещата. До 35 години. Знаеме, че действително в България с безработицата, която в момента се развихря, над 32% са ударени от младите хора в България, при 23% за Европейския съюз, която също не е малко. Така че това е адресирано точно за всеки един човек, но преимуществото за младите, за да видят действително как биха могли да пренастроят и да развият нещата от своя живот в правилната перспектива и да имат удовлетворение това, което правят. Хората не успяват поради липса на съответните правилни знания и умения. Това е много съществено и важно. Липсата на знания и умения са нещата, които им пречат действително да направят неща. Обаче по-важното е, че след като ги придобият, евентуално и това е риска, който би могъл да се случи тук в това обучение, да добиете правилните знания и умения и съответно поради липса на своевременни и адекватни действия също да няма резултат. Така че знанията самите по себе си, те нямат капацитета и силата. Когато обаче те са приложени в действие, това е вече приложената сила и тогава се постигат резултати. Затова желанието ми, не само желанието, целта на този курс е
да се подходи точно така. Съответни знания, порции знания, откровения, основни, принципни, основополагащи и съответно последващи действия, за да може едновременно с този процес на обучение да може човек, прилагайки съответните знания в областта, където е да се постигнат осезаемите резултати. Така че знания сами по себе си не, но заедно с съответни адекватни действия резултатите неминуемо идват. Нека да отговорим на въпроса кой е предприемач или въпроса защо то. Понеже самия факт, че бизнес курса се казва, бизнес обучението се казва бизнес школа за предприемачество, това означава, че тук говорим за предприемачество. Но нека първо да кажем кой е предприемач. Това е всеки човек, който формира и предоставя продукт или услуга, подобряващи живота на другите хора, за които те са готови да му заплатят. Това е една много проста дефиниция, която много ясно определя. Има съответни хора, които се нуждаят от нещо, предприемача намира това, от което те се нуждаят. Според талантите и вътрешния си потенциал той реализира и оформя продукт, който го предоставя на тези хора и те са готови да му заплатят. Мохамед Али казва нещо много ценно. Той е като белег за това каква е мисията, буквално мисията на всеки човек да е на тази земя. Да послужи на другите е наема, който следва човек да заплати за мястото си на тази земя. Това се отнася за Мохамед Али, това се отнася за Огнян Чипев, това се отнася за абсолютно всеки. Искаме или не искаме, ние сме на тази земя, създадени, за да можем да дадем нещо добро на останалите хора. Това трябва да е мотивът на предприемача. Това трябва да е нещото, което да го води. И той непрекъснато трябва да е в тази отговорност за това, че той е на тази земя да предостави нещо добро на хората. Защото той реално съществува и живее не от всичкото, което е направил той сам за себе си, а от други такива решения на хора, предприемачи, които са реализирали добри неща и ние ползваме всеки ден с благодарност. Така че по-скоро ние ще се занимаваме в този курс с отговора на следните три въпроса, които стоят пред всеки предприемач. Къде, какво и как. Това е основата на курса. Това са основните три неща, които ние в този процес ще се опитаме да отговорим. Защо? За да има съответния ефект и резултат от това предприемача да бъде успешен. Така че нека да започнем лека по лека в тази насока да разширяваме нещата, преди да стигнем до целта. Някой започва с целта, но аз някъде по средата съм поставил точно целта, за да подготвя базата, върху която да стане разглеждането, иначе става много някакси неразбираемо. Въпросът къде? Това е пазарната ниша. Предприемачът е този, който е съзнателно обърнат към хората и е на мястото, където фактически той ще срещне точно това, откъдето ще възникнат съответните и възбудат съответните идеи при него. Когато той е с правилния мотив да е сред хората и да посрещне и да види тяхната нужда, да види и да направи необходимото за да я посрещне, фактически отговора ще бъде много добре даден в последствие, но той трябва да е действително там, където се случват нещата. Това е предприемач. Той не е някъде се уединил и просто да измисля неща. Не, той е там реално сред хората, за да може това нещо да възбуди съответно отговора на следващия въпрос. Какво? Виждайки нуждата, той вече започва да изгражда в себе си неща, които са свързани с дадена идея, дадено откритие, неща, които са важни. И това е продуктът или услугата, които задоволяват определена нужда и интерес на хората. И колкото повече хора, толкова по-добре. Колкото по-уникален продукт, толкова по-добре. Колкото по-ценен продукт, толкова по-добре. Така че говорим за продукта и услугата. Всички неща, които по един или друг начин ние ги ползваме като всеки ден,
зародиша и началото е било точно това. Видяна нужда, талантът в човека е възбуден и той е създал продукт или услуга, които решават на колко се може повече хора. И имаме много такива неща. Нека да бъдем хората с тази перспектива. Да направим нещо велико за повече хора. Как? Това вече е следващия момент, в който има идея, тогава идват следващите неща. Стратегии, средства и срокове, за да има резултат. Ето виждате тук в дясната страна какви хубави думи. Изследвания, мотивация, бъдеще, планиране, решения, идеи, прогрес, анализ. Всичко това определя отгоре надолу, определя така наречените стратегии за качественото решаване на проблема с цел получаване на максимален резултат. Не някакъв резултат, максимален резултат. Предприемач е някой, който завладява, някой, който открива, някой, който търси мултиплициране, някой, който търси да направи нещо, което да докосне повече хора. И резултата от това, ако те са докоснани позитивно и това, че са повече, резултата от това вече и желанието им да заплатят е съответния ефект. И говорим за дългосрочно да се случват тези неща, не еднократно. Сирич, ти създаваш един продукт или услуга, които да могат дългосрочно. Ето идваме до момента за целта. Конкретно на този курс. Показане на начина за формиране и намиране на отговорите на въпросите къде, какво и как и за тяхното изпълнение. Говорим повече, оформихме нещата, аз тук вече конкретният курс е не толкова да обяснявам какво е предприемачество, то в процеса ще се разбира все повече и повече. Не толкова да обяснявам защо предприемачество, а по-скоро да говорим за съответните неща, за позициониране в нишата успешно, за това какъв да бъде продукта, за това как да бъде реализиран той по най-правилен начин и намиране на адекватните действия за постигане на това. Много така практично. Защо е всичко това? Защото ние много добре знаем и в България, и в света съществуването на традиционната образователна система, в която всички ние сме по един или друг начин продукт. Аз съм бил от страната на учебната, на хората, които са обучаемите, както всеки един от вас. Аз също съм бил от страната, ето виждате, тези приведени млади хора, тук са подредени като бройлери. Съм бил от страната на този, който отпред си реч, бил съм и преподавател. Както съм и сега, но по съвсем друг начин. Обучавам хората по съвсем друг начин и в друга перспектива и в друг формат и съдържание. За Костенялната образователна система, всички ние знаем, тя основно набляга върху обучаването и квалифицирането на хора по конкретни професии, за да бъдат подготвени да работят на заплата било то в държавната администрация или в големите корпорации. Сега говорим за професии. Хора, които да отидат да бъдат служители някъде, хора, които от 9 до 5 да вършат работа, да имат съответните там отпуски, които са им, да получават съответните заплати и възнаграждения, съответните повишения с очаквани и така нататък. Това е изпълнителското мислене. Това е нещото, за което подготвя образователната система още от самото начало. Не се говорят тези неща за предприемачество. Да, може да влезете в някои сайтове на някои университети, има курсове, които са по предприемачество, иновации. Да, това не е лошо. Има такива неща, но съдържанието и акцента е в съвсем друга посока. Подготовка за големите корпорации. Имайте предвид, че както доста от нас знаем и сме го усетили, ние сме излезли от времето на така наречената индустриална ера. Индустриалната ера е период, който се застъпва с това, което започва сега и за което ще стане въпрос, където големите изяждат малките. Във времето на информационната ера днес всеки трябва да осъзнае, че ние живееме във време, когато бързите изяждат бавните. Така че тук
тук не говорим вече за традиционния модел, в който хората трябва да бъдат служители на някакви мега компании. Да, те могат да правят действително неща, свързани с тях, но като цяло тук трябва да бъде възпитан този предприемачески дух, който единствено може да освободи потенциала на човек, ако той е в тази позиция. Ако той ходи някъде като изпълнител и очаква единствено и само да се случат нещата, които му бъдат дадени, той много малка част от това, което има в себе си, той ще може да го реализира, креативността. Рано или късно хора, без значение образованието, когато успели хора сме видяли, че те са дошли в момента, в който те са излезли от така наречената зона на комфорт, защото тук това е един вид подготовка за тази зона на комфорт, която е изключително измамна на системата, да хората са поставени в едни граници. Примерно отидете в бизнес парка в София да видите едни лъскави големи бизнес офиси и през време на почивките излизат млади хора на чист въздух, слънцето да ги огрее, както сега в момента е пролет, и просто след това влизат отново вътре. Да, има съответна приятна нагодена среда, но като цяло тия хора са в един вид скафандри, един вид те са сложени и знам, че при тях има хора, които искат и усещат, че могат да направят нещо повече. Тази курс е точно обърнат за тях. Аз не казвам, че всички трябва да са така. Добре би било, но в крайна сметка говоря за хора, които са там, усещат, че могат да направят нещо повече, да направят крачката да излязат от тази зона на комфорт, за да предприемат и да реализират неща, които да са действително нещо полезно за себе, за тях и за повече хора. Така че тук говорим за нещо различно като акцент от това, което е традиционната закостеняла образователна система. Както казах, няма нищо лошо човек да се реализира в кариера, да развива неща и там. Но тук в този курс няма да се занимаваме с това нещо. Знам, че има достатъчно курсове в тия големи корпорации, които се провеждат точно в тази насока. Не, тук обучителният курс, акцента в него е към нетрадиционното, креативното и предприемаческото. Така че ако за вас това представлява интерес, защото тази първа част от презентацията, от този курс на обучение е точно за това като въведение, продължаваме нататък и ето основните акценти, аспекти, които са това, с което ние ще се занимаваме през следващите няколко части. Може би, освен тази, ще има още 5 или 6, не знам точно в какъв формат ще бъде събрано като размер, но ще става въпрос за следното. Ще говорим за основните бизнес принципи в предприемачеството. Основните бизнес принципи. Тези, които са характерни действително за това, когато човек е предприемач. Да ги има в предвид и да не се изненадва. Много пъти човек, когато тръгне в такова свободолюбиво мислене, той някакси се чувства неудобно за това, което усеща отвътре и прави, тъй като той се сравнява с повечето хора около него, които не са на тази вълна. Така че това е много важно. Друг момент. Човек, който има желание да се учи, е този, който би могъл да успее като предприемач. Идва момента обаче, в който може да се създаде една много неприятна пропаст между знанията и уменията. Между знанията и умения вече говорим, когато това е почти приложено знание, си че идва и действието. Когато липсва това нещо, тогава фактически не се получава добрия баланс и не се получава придвижване и резултат. Поставянето на реалистични цели, следващ аспект, много важно. За това да се реализират нещата, реалистични цели. Влиянието на бизнес взаимоотношенията. Човек никога няма да може да успее сам, тъй като действително идеята, която е, ако тя е предназначена за повече хора, естествено е тя да бъде комуникирана и да се намери съответното партньорство, с което да бъде свършена работата по най-добрия начин. Така че там говорим за всичко свързано с изграждане на правилните бизнес взаимоотношения и начина, по който да се случват двупосочно, така че просто в този процес да се оголемяват нещата и да има съответното придвижване. Целта, за да може да се реализира, тя трябва да има съответния канал и път, по който да протече. Фактори, които ускоряват разрастването на бизнеса. Изключително важно. Ако искаме разрастване на бизнеса, има предпоставки, има неща, има ресурси, които трябва да бъдат налични, за да се случи това нещо. Защото идва момент, аз имах така среща скоро с един много
ценен човек, млад предприемач, който реализира страхотни продукти и идеи, но идва момента, в който просто той ми казва: ела, виж, чуй за какво става въпрос, да ти покажа, стигнах до платото и място на насищане, просто усещам, че не мога да продължа, защото усещам някаква преграда, разрастването ми липсва. И затова ние седнахме, показваме ги нещата, за да мога също и аз да му дам някаква идея как действително това нещо може да се подобри. Говорим за бизнес в интернет конкретно. Защото това е едно от нещата, което аз развивам и за мен е интересно, за да има по-голям ефект разрастването като лостов механизъм, и говорим за глобалност на съответните неща, достигане на повече хора. Така че по един или друг начин интернет е нещо, което е просто без което е невъзможно да се реализират всички неща, за които ще говорим от тук нататък. Бизнес успех поради добавена стойност. Това е следващото. Изключително важно. Непрекъснато това още от самото начало и през целият процес, това трябва да бъде един от основните мотиви. Добавяме ли стойност към хората, към които адресираме с нашите продукти и желаем да им помогнем. Изграждането на бизнеса върху силните страни на предприемача. Това е, може би, най-важното от гледна точка на това човек, когато тръгне, той да има смелостта да признае и да види кои са. Няма кой друг, някой може да му помогне, но той самия трябва да направи това. Кои са силните неща, кои са талантите в него, и той да изгражда бизнеса си по него, не по силните страни на някой друг, не да копира някой друг. Защото просто няма как да се случи. Креативността се отпушва точно тогава, когато е въвлечен потенциала и силната страна на човека. Така че това е много важно. Друго, което така ще засегна, са невидимите активи, правещи бизнеса работещ. Това са уж невидими активи, обаче актив знаеме какво е. Той има ли го там, наличен ли е, той е той, който работи за вас. Така че, пропускайки някои от тези основни неща, просто оттам нататък се случват бутания, скърцания, друскания по пътя. Затова много е важно тези активи. И това не е нещо, което е стационарно, това е нещо, което е живо, и в този процес човек трябва просто да е съзнателен за тези активи и да ги прибави и да ги има налични. Винаги в различен момент те биха могли да влезат в употреба и да придвижат неща. Завършики с това кратко въведение, аз действително много ми се иска един от основните принципи, които са в основата на предприемачеството, да кажа две-три думи за него. Това е риска и промяната. Поемането на риск, това е основен принцип в предприемачеството. Излизането от зоната на комфорт. Ето както тази малка рибка, тя си е може би много добре в това малко аквариумче, но виждайки по-голямата картина, за да влезе в него, трябва да поеме риска за известно време, да излезе в въздуха, въпреки че нейната среда е водата, рибките излизат и дишат въздух де факто, но реално за да има разширение, човек трябва да може да поеме този риск. Така че, ако искате да успеете като предприемач, вие задължително трябва да рискувате. Няма как. Просто нови територии, нови хоризонти. Прогресът винаги въвлича със себе си и риск. А прогресът е нещо, което за предприемача е естествената среда, в която той съществува и се развива. Това е свързано с обучение и практика, разширяване, задълбочаване, излизане на нови места. Той просто е съзнателен и чувствителен за това дали за дълго време се задържа на едно място, което е вид заблатяване, или той ще иска тази свежест, това разширяване, това умножаване, и това го прави винаги и свързан с други хора, с които работи заедно в този процес. Така че риска е много важно. Той е свързан винаги с което трябва да се наложи и промяна. Промяната е, както е написано тук, най-постоянното нещо в света. Ако някой си мисли, че ще стигне до ниво, до което просто той няма нужда от тази промяна, просто това не е възможно. Както виждате, годишните времена има 4 годишни времена, промяна непрекъснато. Има нощ и ден, слънцето се движи, промяна непрекъснато. Ние самите сме в това нещо. Потенциалът е толкова голям, че реално достигането на нови и нови неща отпушват части от него, но никога ние не можем да го изпълним. Така че, за да може тази промяна да се случи и да го приемем. Това е много важно да се приеме в началото, че промяната е нещо, което е постоянно, най-постоянното нещо.
А за да се случи тази промяна, тогава трябва да се рискува. Те са свързани двете неща. Промяна означава да се преместите от едно място, където сте, в друго, което не сте били. И това изисква съответно поемане на риск. И отговорност, разбира се. Анализ на нещата, правилни, неправилни и така нататък. Така че няма как. Просто предприемачът е този, който рискува и който се променя. И вие, като такъв, ако искате това да се случи и това да е мисията на вашия живот, просто ще трябва да поемете този и да приложите този принцип в живота си. Какво искам да кажа като завършек на днешната ни среща, когато съм ви много благодарен, че в тези празнични дни вие ще отделите време, за да видите това нещо. Какво по-добро от това по време на празниците да си пожелаем ние и на хората, които са с нас, да направим нещо ново, защото сега е пролетно време, сега са великденски празници, време на надежда, на нов живот. Така че вземете го от тази перспектива. Реално тук свежест трябва да дойде, възбуждане, радост, надежда. Никога не е късно човек да стане това, което може да бъде. Никога. Няма значение възрастта. Има много примери от живота. Така че ако днес това послание идва до вас, днес е деня, от който да се започне този процес. Ако вие сте го започнали, днес е деня, в който той да се ускори. Това нека да дойде като допълнителна сила към вас и да продължите напред. Просто да реализирате. Изоставили сте дадено нещо, усещате, че просто във времето то е като че ли не му е било времето или не ви е стигало нещо. Ето това може сега тия думи, които сме споделили днес, да ви придадат съответната надежда и вие да предприемете отново да придвижите нещата. Постоянното желание на човек да открива и достига нови неща е причината той да расте и да се развива. Нека това желание никога да не ви напуска. Никога. До последния ден. Това желание е толкова важно, защото вие, когато го имате това желание, не позволявайте нищо да ограбва това ваше желание, взимайте правилните източници, които да ви възбуждат за това. Имат вече преведени книги на български език. Срещате се с позитивните хора, с които са на една вълна, за да може това нещо действително да гори винаги и тогава вие ще може да постигнете великите неща. Това е така от мен накратко, като въведение по темата бизнес школа за предприемачество.